Гмуркачи разказват как, спускайки се в дълбините, цветовете постепенно изчезват. Първо се губи червеният, след това оранжевият, жълтият и накрая остава само синият. В дълбоките, мътни и студени води на Черно море се губи и още нещо. Следите на стотици потънали кораби. Историите им, свързани с надежди и трагични съдби, благородни мисии, стремеж към печалба, войни, остават незавършен разказ, а някои и все още не написан. В царството на Посейдон са дълбоко заключени техните тайни. Някои от тях обаче излизат наяве. Техните истории ще ви разкажем днес на потъналите кораби в акваторията на Черно море. Руският ескадрен миноносец лейтенант Пушкин е спуснат на вода през далечния ноември на 1904 година в град Николаев, днес Украина. Той е част от състава на Черноморския флот на Руската империя и още в началото на Първата световна война влиза в военни действия. 450 тона водоизместване с доста добро въоръжение за времето си, торпедно въоръжение, 75 мм оръдия. Той е един много добър, една много добра бойна машина на море. Той действа в походите, които се организират от Черноморското командване на Руския флот. В Черно море, разбира се, основно срещу турския флот и срещу силите на противника. В случая противник е и България, и Германия. А неговите действия са били основно по нашото крайбрежие с цел разузнаване, обстрелване на градовете при необходимост. При подготовката на една такава акция през февруари 1916 година той попада на минно заграждение, което е поставено само месец по-рано от български кораби. Узнаването за това, може да кажем от руска гледна точка трагедия, от българска гледна точка победа, става един ден по-късно, когато българските брегови постове залавят лодки с руски моряци. Това се оказва всъщност оцелелите от взрива. Това става, може да кажем така, южно от Варна и срещу нос Иланджик се взривява, разцепва се на две. На 25 февруари 1916 година семафронаблюдателният пост в река Камче донесе в щаба на флота, че са заловили на брега една малка лодка с двама руски моряка от контраминоносеца лейтенант Пушкин, който по разказите на моряците в 9 часа преди пладне се е взривил на наша мина и е потънал на разстояние 10 мили източно от Камчия. На 26 февруари още една гребна лодка с 13 руски човека, 4 руски морски офицера и 9 моряка излезли при Евсиноградското пристанище и се предали на дежурния миноносец. Когато през 2010 година бяха намерени неговите останки, беше необходимо известно време да се намери къде е втората част на кораба, носовата част всъщност. Първо беше локализиран и открита втората, задната част на кораба. Мога да кажа, че окончателното потвърждение, че именно това е корабът лейтенант Пушкин, дойде когато беше открита и носовата част и на която можаха водолазите да заснемат името на кораба. Една година след това беше организирано поклонение, защото там са загинали много хора. Десетки руски моряци са намерили смъртта си. Отчитайки, че това става по време на война, когато ние сме врагове, противници, така може философски да погледнем, но от чисто човешка гледна точка всеки човешки живот загубен по време и на война, и в мирен, и в мирно време е една малка трагедия. Още тогава има така подобни мисли, може би са вълнували и нашите морски офицери, защото имаме запазено едно много интересно не писмо, т.е. спомен на български офицер Васил Игнатов. Точно по това време той служи във флота и така дейно участва в събитията. И когато са открити изхвърлени на брега загинали руски моряци,
В един от тях той разпознава свой съвипускник от морски кадетски корпус в Петербург. А това е точно командира на кораба Борис Пишньов. Историци приемат потопяването на лейтенант Пущин като втората българска морска победа след успешната атака на отряда торпедоносци срещу турския крайцер Хамидие през 1912 година. Този роден успех обаче погребва десетки животи в студените води на Черно море. До неговото откриване героите, които са служили на самия кораб, са се считали за дезертьори, тъй като на времето в СССР е имало такъв закон, който е прият, че военнослужащи, които са изчезнали, т.е. не са открити мъртви, се считат за дезертьори от руската армия. От 82 души екипаж, само 15 души оцеляват. Оцелявайките вземат със себе си и флага на кораба. След като са пленени, флагът също бива пленен, така че той е един български военен трофей и се пази днес в Националния военно-исторически музей в София. Морето не връща телата на загиналите. Застинали на дъното остават над 60 души, а историите им биват заключени зад вратите на царството на Посейдон. Почти нищо не е. Един-двама души са намерени и схвърлени след това на брега. И това ми дава повод да обърна внимание на факта, че останките на кораба на дъното на Черно море се считат за военни гробища. Те са бидейки с такъв статут, този обект е под закрила на международни конвенции. Там вече има забрана да се пипа каквото и да било повече. Отделно от това, че е опасен, тъй като все още има боеприпаси. Артефакти от впечатляващата бойна машина, чийто корпус минно снаряжение разцепва на две, са налични във Варненския военноморски музей. Към днешна дата руският ескадрен миноносец лейтенант Пущин е една подводна тайна по-малко. Не такива са обаче много други кораби, чиято последна дестинация е някъде в дълбините на Черно море. Почти всички, които ние откриваме, почти всички са неизвестни като име на потъналия кораб, тъй като ние изследваме предимно стари кораби. За античните кораби почти със сигурност не е възможно и едва ли някога ще бъде установено какво е било тяхното име. Вече при късни кораби от 18-19 век, това са ветроходните кораби, с голяма увереност можем да кажем, че някой от тях, макар че все още не знаем името на нито един от корабите, които сме открили, че някой ден ще знаем какво е било тяхното име. Дори има някои ветроходни кораби, които ние сме откривали, на които на някои от местата може би стои надписът на плавателния съд. За съжаление обаче, необходимо е да кажем, че видимостта в Черно море се различава от тази в Средиземно море, Червено море или други части на Световния океан. И видимост от 7-8 до 10 метра ние го считаме за повече от прекрасно. И това е една от причините за по-трудното изследване, подробно изследване на потъналите кораби. Неразгадана остава загадката на двумачтовия кораб с изваяна женска фигура в носовата си част, открит през 2009 година. В експедицията за първи път се включва и археологът Теодор Роков от Варненския археологически музей. Помня го много добре това първо спускане с подводницата. Тъпката беше, поне за мен, неописуема. Трима човека, нали, навигатор, борт инженер и аз като наблюдател. Това е един сравнително голям ветроходен кораб с дължина около 50 метра. Намира се в района на нос Калиакра, югоизточно от нос Калиакра, на около 100 метра дълбочина е потънал. Открит е през 2009 година и след това правихме повторни изследвания през 2011 година. Тогава проведохме непосредствените визуални огледи, регистрирани с помощта на апаратура на Института по океанология, локатор за страничен обзор и след това с изследователската мини-подводница беше и визуално изследван. Това е един изключително интересен кораб. Първо е много добре запазен. Той е един от корабите, на които може би ще открием името някой ден, ще бъде разчетено. На този етап правихме
повторна експедиция 2011 или 2012 година есента, но хидрометеорологичните условия не позволиха използването на водолази, както и на мини-подводницата за по-подробни снимки. Интересното за този кораб е, че отпред, точно под бушприта, е запазена женска носова фигура. В търсене на артефакти, чрез които да бъде разгадана историята на потопения ветроход, именно женската носова фигура дава отправна точка. Според историческите сведения, подобни изображения се появяват през 15-16 век, а масовото им използване като украса на кораби е прекратено в края на 19-ти и началото на 20-ти век с приключването на ерата на ветроходните плавателни съдове. Интересното за този кораб е, че открихме и двете котви, които са отпред на носа на кораба и благодарение на които и под чиято форма успяхме да датираме, че корабът може да го отнесем през втората половина на 19 век. Това е периодът на османско господство на Черноморският басейн, което пък ни навежда на мисълта, че корабът със сигурност не е бил османски, тъй като женска носова фигура просто е невъзможно, както и въобще човешка фигура, да бъде изобразена, поставена като украса или каквото и да било на османски ветроходен кораб. И поради това ние мислим, че корабът може би е със средиземноморски или дори с западноевропейски произход. Историческите сведения са недостатъчни, за да се изясни съдбата на екипажа или на пасажерите, ако е имало такива. Местонахождението на ветрохода обаче подсказва, че вероятната причина за корабокрушението е разразила се морска буря в близост до нос Калиакра. По борда на кораба той е великолепно запазен, не успяхме да открием следи от радейни изстрели, например. Така че предполагаме, че се е случило по време на така типичните и характерни жестоки черноморски бури. Още повече една от корабните мачти е причупена и все още лежи на борда на кораба. А как дали екипажът е успял да се спаси, ние на този етап не можем да кажем. И това е между другото едно от нещата, при които винаги има един вид недвоумение, но двояко чувство. Едното от чисто изследователски характер, открихме потънал кораб на дъното на Черно море, 50-100-150 метра, независимо от дълбочината. И другото, веднага се засещаме какво се е случило на практика с тези наши колеги. На 171 метра дълбочина във водите на Черно море лежи и друг двумачтов кораб. Локализиран още през 2001 година, но само като сонарно изображение, той все още очаква експедицията, която да повдигне завесата на неговата история. Трябва да кажа, че това е първият кораб, който ние сме открили в сероводородната зона на Черно море. Както знаем, в тази среда се извършва една естествена консервация на всеки един органичен материал, включително и на дървеният корпус на кораба. Дори и товара, кое също, тъй като там няма микроорганизми, бактерии, които да разяждат и да разлагат дървесината. Освен това няма и наличие на кислород, както е известно. Този кораб е изцяло запазен, вижда се причупената мачта. За съжаление, не можем да кажем дали е бил търговски или военен. Най-вероятно става въпрос за някакъв малък търговски или рибарски кораб, тъй като дължината му е около 13-14 метра. Относително малко, но другото, което трябва да кажем, че той е великолепно запазен. Първо, защото е в сероводородната зона и второ, той с течение на времето е успял да потъне, да се вклини в тинята на дъното на морето и по този начин пък също така се запазва по един втори начин. И дори до самата палуба на този кораб се забелязват и единствено в кърмовата част се виждат дъските, които все още са си така, както са били поставени от древните корабостроители. И какво има в трюма вече на кораба, на този етап ние можем само да гадаем. Именно подобни неназовани обекти разпалват митовете за несметни богатства, които морето поглъща заедно с екипажа на корабите. Легенди за неоткрити златни монети поддържат интереса към морското дъно непрестанно жив. Такава е историята на английския параход в регата Принц, по-известен като Черния принц, потънал на вътрешния рейд на Балаклавската бухта на 14 ноември 1854 година.
От този момент нататък факти и слухове, достоверни сведения и измислици се смесват и създават една легенда, просъществувала вече повече от 150 години. Черният принц е един кораб, английски, новопостроен. И в първия си рейс превозваш топли облекла за английската армия и се говори, че имало 30 бурита с жълтици, което заплатата на английските войски там за няколко месеца, от които в Крим. По принцип кораба се нарича Принц. Впоследствие легендата му прикача прилагателното Черния принц. Легендата за Черния принц значи, че златото изчезва. След това в съветска власт, когато Ленин разпорежда да се направи специализиран отряд за търсене на златото и на потънали кораби, други и ценни товари от потънали кораби, така наречения ПРОН, експедиция със специално назначение. И те започват да търсят, обаче намират само няколко монети. След това много голям бум на интереси. Кандидатстват японски, италиански, американски екипи и нищо не могат да намерят. Аз съм развил една хипотеза в моята книга «Тайните на морското дъно». Защо не могат да намерят кораба там? И същността на хипотезата е, че той е натоварил 40 000 зимни облекла за армията. Като изчислявам кубатурата на един комплект зимни облекла, много интересен момент, че вълнената тъкан е 4 пъти по-лека от водата. И като правя тези сметки на 3000 тонен кораб, се оказва, че той може да бъде потънал, обаче да не е потънал под водата, в някакво равновесно състояние под водата, да не е потънал обаче на дъното. И го вземате и нареченото Кримско течение. Течението в Черно море се изхвърля в наш черноморски води. И това ми е хипотезата. На този етап за мен това е една легенда. Търсене има, разбира се. Атрактивно е. Атрактивно е да се открие кораб, натоварен с злато, който да принася такива количества. Злато, скъпоценности, но имайки предвид, че става въпрос за кораб, който е потънал по време на Кримската война. Лично аз съм, да го наречем, леко скептик, че ще бъде открит кораб, натоварен с злато в Черноморският регион. Тъй като до този момент, така или иначе, при многобройните изследвания, включително имало съсредоточени търсения именно на този кораб, още от 60-те, 70-те, 80-те години дори. Не сме открили галеон, например, от типа на това, което се открива в Атлантическия океан, в Карибско море. Просто условията и историческото развитие на целия Черноморски регион се различава от това, което е също много атрактивно. Това не означава, че не е имало пиратски кораби в Черно море, разбира се. Нали, това вече е различно от Черния принц. Но хубаво би било. Ами това е една от легендите, които битува от много отдавна в морските среди. Независимо дали са моряци, леководолази, военни, морски служители. Интересно е, че това е един обект, който поражда винаги някакви мечти. Човек да намери кораб, потънал с злато. Според мен всеки любител на водолазните, на подводните спускания, независимо дали са археологически или просто проучвателни, или въобще, си има своя черен принц и си го
така подхранва си легендата за него, което от друга страна не е толкова лошо. А докато хиляди ресурси се влагат в издирването на една, поне за сега, химера, в черноморските води край Варна се появява обект, който никога никой не е търсил. Подводница УБ-18 е едновременно разгадана и неразгадана мистерия. Никой не е търсил тази подводница. Никой не е предполагал, че тя може да бъде намерена в тази част на Черно море. Значи, да кажем, първо за откриването и пак през 2010 година. Любител, не е любител водолаз, той си професионалист човека, но спущайки се съвсем така без специални намерения, попада на този подводен обект. И първоначалното му така еуфория, в която беше изпаднал, и споделянето, мога да кажа, че съм един от първите хора, с които той сподели, казва се Орлин Цанев, очакването беше да е някой от съветските подводници, то специално една от тези, които се търсиха, S-34. Тъй като Орлин не беше добре видял размерите и по тези данни, които ни беше дал, се предполагаше, че те просто отговаряха на подводница от Втората световна война. Следващите огледи обаче много бързо ни доведоха до това, че става въпрос за подводница тип УБ-1, която има произведени 8 на брой подводници. Една от тях е УБ-18 или УБ-18, както е известна за българския флот, или подводник номер 18. Да се дойдем на окончателното название. Всички сведения водят до това да се твърди, че това е подводник номер 18. Едновременно с това има и противоречащо мнение, защото всичко, което се знае за подводник 18 след Първата световна война и според документите, попадайки в ръцете на французите законно по силата на Ньойския договор, който лишава България от правото да има подводен флот, единствената родна подводница е предадена на съглашенските сили и французите я взимат. От този момент нататък нямаме сигурни сведения какво става с нея. Говорим за 20-та година. Има откъс лични, така некатегорични доказателства в кавички, че е изведена и е закарана в Истанбул. По други сведения е закарана в база на Франция в Тунис, Бизерта, където да бъде превърната в скрап. Но въпреки така усилията ни с помощта на колеги от Франция, от Френския военноморски архив, не са намерени доказателства, че тя е стигнала до Бизерта и какво се е случило с нея. Доцент Траян Траянов си спомня, че още през 1961 година, когато организират група за подводни археологически изследвания към Военноморския музей във Варна, неговият учител, инженер Антон Беджев, им разказва, че когато през 1919 година французите взимат подводницата и тръгват по море за родината си, на борда на подводник 18 е оставен български механик. Той е против отнемането на единствената ни подводна лодка и решава да я унищожи, вместо да я остави в ръцете на френските окупационни сили. За това съставил и план. Намисля или да взриви подводната лодка на известни немо минни заграждения, или при подготовката на подводната лодка за плаване е успял да вкара известно количество взрив. И на час и половина път от Варна тръгнали двата кораба, торпедоносеца летящи, напред подводната лодка зад него в килватер. На час и половина подводната лодка гръмва и потъва. Има и други предположения, че са отворили кингстоните, или пак потъва, пълни са с вода. Много колебания следват етапа на проучване на подводния обект, открит през 2010 година. Подводник 18 изчезва като че ли безследно след Първата световна война. Би трябвало да се намира на френска територия, по други данни е отведен към Истанбул.
Затова вероятността да лежи на морското дъно край Варна води изследователите към друга хипотеза. Другия вариант, коя би могла да бъде тази подводница, е УБ-17, която е немска, но подготвена да стане българска. Тя е била готова да бъде втората българска подводница, така е било и планирано. За нея е доказано така, по документи, че тя загива. Загива през октомври 16-та година и не успява да стане втората българска подводница, нали, по тази причина. С нея загива и един български моряк, който е бил на стаж там заедно с немския екипаж. Но това, което пък не пречи да приемем, че е тя, е, че всички данни, които има, тя е изпратена от Варна в посока Севастопол. Останките на тази, която имаме на дъното на Черно море, е на юг от Варна. При каквито и мерки за безопасност за избягване на минираните полета, няма основание, няма причина да се смята, че тя би се озовала на дъното на морето южно от Варна, при положение, че е изпратена на север. Действително, УБ-17 не е намерена. Какво точно се е случило с първата българска подводница, предстои да се изясни. Защо подводник 18 не е напуснал родните черноморски води и каква причина го поставя на дъното на морето, за сега можем само да гадаем. А докато историята намери отражение в неоспоримите документи, остава само версията на инженер Беджев за българския патриот, погубил живота си в името на това да остави първата българска подводница в границите на родината ни. 2010 година се установи мястото на подводната лодка. Тя има взрив, значи разкъсана е на две, но както докторът Анас Манотов казва, че първа трябва да установим дали взрива е отвътре навънка или отвън навътре на мина или саботаж. Така. Мисля, че там още предстои работа с оговорката, че също е няма да е много лесен обект. Тъй като там е възможно също да има боеприпаси. Не е сигурно, разбира се, защото, както казах, въобще не са известни обстоятелствата, при които тя се озовала там. Дали е освободена от всички боеприпаси и е била конвоирана, буксирана от друг кораблекач и по пътя нещо се е случило. Мисля, че тук предстои. И така, това е един от интересните обекти, който ще ни бъде много любопитно. Какво ще се окаже в крайна сметка? В акваторията на Черно море по време на войните са водени множество морски битки. Именно за това дълбините се оказват последен пристан за стотици плавателни съдове. През 1941 година един от тях напуска Варненското пристанище с нов товар мини. Това е последният му поход. Карол първи потъва на около 3 км от фара на галата Бурун само за 13 минути. Един подофицер и 20 моряка губят живота си, а останалата част от екипажа е спасена от лодка, която е придружавала Карол. Принц Карол, за него така малко данни има, тъй като е един транспортен кораб, всъщност товарен кораб на румънския флот. Строен е в края на 19 век и по време и на Първата и на Втората световна война е мобилизиран. Това е практика във всички морски държави и търговските кораби да се мобилизират и да изпълняват военни задачи. Така че той като спомагателен кораб е изпълнявал ролята на минозаградител, т.е. кораб, който поставя мини на определените от специалистите места. Като такъв, по време на войната, Втората световна война, той е корабът, който поставя първото минно заграждение за защита на град Констанца. Много важен пункт за Румъния на Черно море. Той загива през 1941 година. През октомври месец бил е натоварен с мини също. И потъвайки всъщност Румъния така губи един добър съд.
нашите военноморски сили тогава и много време и след това водолазите, така, да кажа, работят на него, интересен обект, но мините, които превозва, са едно страшно оръжие, което е трябвало много така с специално внимание да бъдат изведени, изнесени. С историята на принц Карол съм се сблъскал, може би преди около 15 на години. Интересно при него е действително да се види самият кораб под вода. Всичко стана съвсем случайно. Попаднахме на голям обект под водата и съвсем случайно се спуснахме, разгледахме го доста така набързо, имахме късмет с добра видимост. Лежи на равен кил, което е хубаво за оглед. Почти цяло, много малка част от него е, т.е. един отсек само от самия кораб липсва, но е доста запазен самият кораб. Хубавото под него е, че цялата кърмова част е, може да се види, да се разгледа, естествено отвънка, с цел безопасност. На палбата, на горната палба се виждат мини, които все още не са заредени, тъй като не са били подготвени за спускане, тъй като корабът е бил изненадан от торпеда на подводна лодка. Историята на Карол I се преплита с тази на подводницата Щука 211. Именно подводната лодка обстрелва кораба през фаталния и за двата плавателни съда мразовит ноември на 1941 година. За Щука 211 нещата или информацията за нея излезе наява е 2000-та година, когато за първи път беше локализирана. Защото се знае, че в българското крайбреже има загинали руски подводници, но за нея не беше ясно още къде. През 2003 година се направи едно обследване, доста подробно, така подробно, обстойно, с руски и български сили. От руска страна участваха два кораба от ЕПРОМ. Това е съкращението на, така се каже, експедиция за подводни работи за специално назначение. Т.е. една специална група към военния флот, която има така по-големи пълномощия, по-специален режим за действие и също и възможности да работи на различни дълбочини. В взаимодействие с българските военноморски сили те направиха обследване на подводницата. За нея е ясно, че загива през 1941 година, през ноември месец. Това е същата подводница, която води нашите подводничари или така наречени диверсионни групи на връщане, вече след изпълнявайки, след като изпълнила тази задача. Подводницата е атакувана, предполага се, че от противоподводни бомби, пуснати от хидроплан. До Щука 211 се спуснах преди около 10 години за първи път. Действително интересно. Човек може да настръхне, нали, от самия факт, че се сблъсква с подводна лодка и то руска, тъй като това не се вижда всеки ден и все пак се отдава и чест на героите. С мен имаше руски гражданин, който така с полезрението си успях да фокусирам, че се прекръсти в момента, в който той забеляза силуета на подводната лодка, отдавайки чест на героите и може и да има някой негов роднина на подводния обект. Легендарната подводница е обявена от България и Русия за морско гробище от времето на Втората световна война. Разказват, че в наши дни, преминавайки край мястото, където лежат останките на 44-мата моряци от Щука 211, екипажите на всички руски кораби свалят флага си наполовина, снемат баретите и хвърлят във водата венци. Едва 60 години след деня на смъртта си край Варна, подводничарите получават частична реабилитация.
До откриването на подводницата, по силата на закон от времето на Сталин, те са били смятани за дезертьори. Друг руски плавателен съд навлиза на българска територия през 1920 година. При загадъчни обстоятелства руската яхта Колхида корабокрушира на скалите пред Черни нос. Колхида през 1963 година към Военноморския музей директора Иван Казаков наповеди, а той преди това беше чел в руски издания, че Колхида е била свързана с Октомврийската революция. 18-20 година, когато Червената армия наделява, изтласква белогвардейците и те бягат с всякакви възможни плавателни средства. От родината напускат Русия и на Колхида са напуснали видни висши офицери с някои със семейството, с деца и натоварена с... Те са взимали най-скъпоценните работи в багажите си. Според една от хипотезите, Колхида пристига на българска земя, след като турските власти в Истанбул отказват на руснаците политическо убежище. Тази версия застъпва твърдението, че Колхида умишлено корабокрушира в България, тъй като по силата на тогавашното действащо законодателство, страната ни не може да откаже помощ на корабокрушенци. От друга страна, преди няколко години, един мой колега изказа една такава мисъл. Капитана бил обсебен от мисълта да заграби ценностите на тези пътниците, в кавички казано, които бягат от Русия и избира нарочно Черни нос, там където загива Колхида, малко по-на север. В 1916 година се е натъкнал турския контраминоносец Гайрет, тази табелка е от него. И той до 1963 година стоя на скалите и в 1920 година, когато Колхида се натъква, той е бил ярко виждан ориентир. Колхида е яхта, потънала в района на Черни нос, някъде след гражданската война в Русия. Доколкото знам, съжаление, този обект предполагам, че се намира в окаяно състояние. Първо поради малката дълбочина, липсата на почти всякаква охрана за подводното културно наследство и твърде свободния достъп. Знае се много отдавна, още от 50-60 години се знае за този обект. Спускали се много хора, аз познавам десетки души, които се спускали там. И предполагам, всеки се е взел нещо за спомен, нещо, което е непростимо от гледна точка на морската история, но пък любопитството, търсаческото при водолазите, не можем да го спрем. За там се говори, че има богатства и жълти това червонци, златни руски рубли, нещо като сегашните наши 1 лев, обаче по-дебели. И сега, след голямо вълнение, жителите на Шкорпиловци и там и на Бяла обикалят по брега за находки. Въпреки, че се проучва от 1963 година, все още няма категорични данни за причините довели Колхида на българска земя. Остават само хипотезите, нито потвърдени, нито отхвърлени. Стотици са корабите, за които дълбините на Черно море се оказват последен пристан. Много от тях все още предстои да бъдат открити, а за други ще чуваме само легенди. Все пак 2/3 от земята е покрита с вода, а в нея има още много история. Вие гледахте Още по темата. Спокойна вечер!